Ако си спомняте, преди 6 години започнахме да говорим за изграждане на цялостно видеово поведение и сега вече може да се попадаме, че имаме една от най-добрите системи в България. Забравих да представя и нашите гости. Господин Гечев, Viva.com, господин Петров, изпълнител на изграждането на самата система, комисар Дочинов, той не е глас, той е домакин, заедно с нас, с господин Тасков, ние не се нуждаем да представя. Преди 6 години започнахме с идеята, в момента вече е факт. Това беше един от... Благоград е спокоен град. Общо взето проблемите повече са с тези вандалски прояви и смятам, че с изграждането на видеонаблюдението точно този проблем ще бъде решен и не само. Разбира се, от една страна повишава сигурността, от друга поне това, което като статистика добиваме между 30 и 50% намалява битовата престъпност. Тук господин комисарът ще каже така ли или не е така. От друга страна, чисто имиджово, технологична община, сигурна дестинация, не на последно място, много добра комуникация между община, полиция, въобще всички институции. Доколкото аз имам информация, в България има ли такава изградена система към момента цялостно? Все още няма, както обикновено ние сме първи.